Господин Мартонин. Нов сезон, ново начало. Какво искаш да видиш от отбора този сезон? Искам да видя дисциплина. Дисциплина, стабилност. Нещо като завършика на миналия сезон. Да не сме толкова разпиляни, да сме по-дисциплинирани в играта. Да покажем вече малко по-друго лице. Не да сме най-слабият отбор в лигата и да ни бият почти всички. Без напрежение очаквам да дадем много по-сериозен отпор. Добре, а в тая връзка, кое е по-важно за теб? Резултата от матча или да се раздадат момчетата или като цяло стилът на игра? Кое според теб е най-водещо? Момчетата се раздават всеки матч, така че все пак повечето момчета от отбора са от ЦСК и това да играеш за любимата емблема е доста сериозен стимул. Отделно всеки един от нас обича футбола, в частност футзала, така че себераздаването не е под съмнение. Трябва да изградиме облик на отбора, но за това нещо са нужно е време, нужни са доста усилия и много работа. Започнахме да се събираме повече хора на тренировка, така имаме една стабилност финансова, която ще ни даде още по-сериозна основа, за да постигнем по-добри резултати. А какво се пожелаш за новия сезон за теб и за момчетата? Никакви контузии на първо място, както за момчета от ЦСКА футзал, така и за всички участващи в футзалния шампионат под егидата на БФС и най-вече победи. Победи, извоювани по честен и достоен начин. Добре, благодаря ти.